Здравейте, приятели! Аз съм Антон, а това е Еми и днес ще рисуваме по една много специална тема, която аз съм измислила. Антон не я знае. Да, де. И преди да започнем да рисуваме, искам да ви кажа да се абонирате за канала с камбанката. Да. И ако първият човек, който се абонира за канала, ще има среща с нас двамата. И също рисунка. И ще нарисуваме рисунка по каквато той пожелае. Да. И ще получи две от нея, защото ще са различни. Да. Да. И ако ви стане интересно това видео, напишете долу в коментарите и ще направим още едно такова. И ако ви харесват рисунките ни, напишете хаштаг рисунки. А сега Извинете, хора. А сега мислим да започваме по тема на полето. Ще рисуваме нещо, което може да срещнем на полето. На поле може дървета и такива неща, но дървета с плод. Така че, да започваме. Добре, на мен ми трябва зелено. Може и нива да направим, така че да. Аз ще правя полянка с дървенца и с цветя и няколко дървенца. На карта, да. А бати? Няма да ги оценявам. Къде е бати? Да, само ще ви покажем. И те ще ни ги оценят отдолу в коментарите, нали? От 1 до 10. Да. Сумка има да е. Или от 0 до 10. Сумка, Мати, да дай те бузата сумка ли? сумка. Да. Дай бузата. Извинявай, Ръчичката. Марти, ела. Марти. Ела. Ели, това жълтото ли е? Да. Ама от едната страна много не работи. Да, разбрах от коя. Да. Изчакай след малко ще дам това. Ето. Вземи за малко това. Какво? Кой искаш? Няма нищо тук, баба. Няма нищо. Мисля, че твоето ще получи повече точки от моето. Що? И ти рисуваш по-хубаво. Вот къде ти е тревата, ва? Защото почти на полето и на нивите няма много трева. Не се рисуват полянки, не съм казала природата. Опа. Вземи нов лист. Ако беше рисувал с една Никола от моя клас, ще да те бие, тя рисува много красиво. Много красиво. Аз чакам за жълт. Какво ще рисуваш с жълтото? Туф. От това си прави шляп. Искам да нарисувам от това, което се прави шляп. Дай го! Сяди. Имаш... А нивата трябва да си има и ферма. Кой отглежда това чудо? Ето това се остава и след няколко дни идват да го видят, да го полеят и да го оправят амплани. Ама! Що ме изпляска в главата? Лиганиш.
Нали знаеш, аз съм мъж и мога да пляскам всеки, който си поискам. Дай да се спали. Дай какво? Аз ти го дам. Той е щупен вече. Щупен е, бабе. Ще го хвърлим. Я да видим. Той се щупи, бабе. Антуане, защо ме копираш? И аз искам да нарисувам Мила. Това не е ли поле? А? Да, искам да нарисувам поле. Добре. Аз много обичам да рисувам. А ти? Не. Ти нали знаеш, че можем да направим и отгоре, и то отгоре все едно е по-отзад. Сещаш ли? Да, бе. Дай. Чакай. Ще направиш слънце като моето, нали? Аз имам и оранжево. Взимай. Това е ясно, че е оранжевото, много ясно. Ама ти трябва да направиш за това хълмове. Не трябва, Антуане, казах ти, не сме в природата. Ще направя 2 рида. Ясно. 2. Чакай се централно. Защо ме копираш? Как те копирам? Защо ми копираш гласа? Сега си пяла, аз ще пея. Рано. Обличаме, обличаме. Така се обличаме. Сутрин рано. Научили, учили. На училище. Аз съм готова. Ще изчакам Антуан. Няма време да правиш това. Е работещото за това. Да. Лече, 3 дни съм на кръщене. На кой? На братовче да ми Пламен. Пламен? Да. На кой сон? На бате, брат. Пламен. Тук, На девствените. да. На войчите. Да. Там къпа? А? Войчите са пада? Да. Войче и война. Че няма ли гамни тук? Ами трябва да... Аз съм нарисувам един човек, който... Антуане. Шапан ли пак? Шапан ли? Човек, който ми носи хляб. Хайде сега да Не, покажем. колко с вода му. Трябва човек, който носи колко с водичка. Антуане, после пак ще правим. Колко с вода ми трябва. Сега толкова. Трябва човек с колко с вода. Тук е мами. Ами, приятели, трябва да покажем. Антуан да покажем. Ти. Ще да дам
Манджичка? Моето е И къде ходи? За грозно. манджа? Да, бе, покажи. А? Грозно е. За манджа ли ходи? Ето ви го. Айде, на това. Айде, Това е много грозно. Това е на Антуан. Айде. Оля, няма вече картинка, ли? Какво ще го вземем Няма на вече. А пак ли е картинка? А? Не знам, там е някъде. Далеко. Това е моето, това е негово. Еднакво е това, браво. Да. И това всичко го правим заради хората. И ние това го правим за хората в YouTube. Ели, сега, и да кажем ли на хората какво ще епизод ще имаме утре? Някой ден ще има гейминг епизод на Brawl Stars. Очаквайте го много скоро, защото... Или болта, какво вълнува болта? Това е моя собствен епизод. Защото това ми е моя Ето, чакай, мама сега. пък ти може Само за няма. 30 секунди имам. Добре. И хора, Пък някой ден ще направим видео как чистим на Антуан масата. какво? Чисти моята маса ли, бе? Да, защото не място на нищо. Лепенките. Да. Не! Штопляскам. Штопляскам. Това го чупка. Пък... Той каза това, почвам да давам. Ето ще сложа вътре едното турбалиго. Добре, хора. Ако искате още от нас, ела да кажем какво трябва да направят. Ако искате още видео от тази поредица, само праскайте лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанка и ще правим още видео от този епизод. А от мен и от Ели, чао! Ти не искаш, става ли си? Не, чао.